Жители на софийския квартал Абдовица за трети път излязоха на протест заради изсичането на дърветата по поречието на река Искър. Хората там използват пространството за парк за разходка. Протестиращите блокираха за около 15 минути пътя към квартала. Намерението им е да продължат, докато институциите не обърнат внимание. Протестът ни по принцип е против изсичане на дърветата, и то гола сеч. Не санитарна, не възобновителна, и цяло гола сеч, което означава, че това се превърне в едно голо поле. Ще продължиме, докато някой ни вземе исканията под внимание. Не може, ние сме тук промишлен квартал, промишлена зона, дружба, аерогарата. Ние искаме чист въздух. Децата ни са тук, излезли са рано сутринта и те на протест. Оказва се обаче, че сечта е напълно закона и е разрешена от институциите. Служител на горското стопанство обясни, че сечта е в държавна горска територия от над 90 декара, а не в парк, и е наложителна, защото засадените тополи трябва да се премахват, когато станат на 40 години. Тук, доколкото разбрах, опасенията на хората е, че са го ползвали като парк, било е нещо така нерегламентирано като парк, използвали са го по този начин, но територията е държавна горска, сечта си е напълно правомерна, предвидена, извършена е по съгласно нормативните изисквания. На дирекция Зелени системи към Столична община е предложено да изготвят проект за парково залесяване.